Ти не си слаба, ти си просто изморена. Изморена от грижите, от работата, от проблемите, от сметките, от предателствата и от много други неща. Обръщаш на всички останали внимание, децата, грижи, проблеми. На всички обръщаш внимание, но на самата себе си не се поглеждаш. Нямаш време дори в огледалото да се погледнеш. Но е време да се обърнете и да погледнете себе си. Да видите, да помислите малко на кое място сте. Къде е вашето място? В системата. Да видите, да осъзнаете какво заслужавате вие в крайна сметка. Защото се грижите за всичко останало, за всички останали, но не и за самия себе си, за самата себе си. А вие имате нужда от внимание, от обич, от грижи. Време е да се погледнете, да обърнете внимание и да направите нещо за самата себе си. Да си купите нещо, един подарък, например, да се зарадвате, да се порадва и вашата душа. Точно. Всичко хубаво ви желая.